Ја дајте од наводи па да помеш го кој мирише. Кој не го намерите, па да спакше. Како помириш? Ти си помириш аромата, нали? То тоа аромат. Моли. Аракој. Но при това Дени ще ни... Дени ми снима. При това Дени ще кой, ни... Кой беше казано за 7 дена, 7 нощи ли? Ти че няма такава песен, не? Няма ли че? Даваш такъв филм. Да ли кажа, че няма такава песен? Не, напротив. Човек, ако успе да включиш, я увлича на Манси Хемс. Сега, кога ще порвам на компютъра, ей... Така, значи...